И тук си познаеш сурвискаре. За много нека са годините. Така както се сменят те, така тревогите да отстъпат място за радост и доволство. Отворихме сърцата и вратата на младата година да влезе със здраве и с радост, с красота и младост, като ви гледам. А това, което ни е тревожило, нека да отворим прозореца, да излезе и никога повече да не се връща. Да бъде! Праменето. Аплодисменти, мили! За всички семейства, които днес заедно са излезли тук. Да празнуват, да представят традиция, да сбъдват за много годин да финул.